Припукайте лайк бутона със силно положение и така, да църка, да църка. О, не, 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 улових се на смотания капан. Какви са тези батки? Какво става тук? Не, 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 това не ми хареса, това не ми хареса. Пиши го кафе злобен. Ей, Майк Тайсън на кросаните. Това нека да ръшнем кухнята. Rush be my friend. О, мага. Това бяга през шкафовете и разхвърля абсолютно всичко. Трябва да те спасим, приятел. Не! Така стана Штоинк. Добре, бе, защо всички идвате и падате върху мене? Мале, прегърнал си един много красавен плъх. Благодаря ти за прегръд. Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод КАМАЗ, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техния сайт. Като по този начин помагате на мен и каналът ми. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Rad Simulator. В предния епизод спасихме нашия приятел Петри, който го напъкахме в този контейнер тук, в тази хантария тук. Хантари има в този квартал. И... Какво трака? Добре, явно мога да блъскам раз нещата. Това тук е, да, някаква штоинговица, която мога да блъскам постоянно. А, не, това е капака. Окей, добре. Те мога да блъскам капака. Ей, това е моето гето, това е моят квартал, това е моят контери, това е моят казан. Той мога да си прави който искам с него. Окей, но предния епизод направихме някои доста стабилни неща. Както си спомнете, заразихме цялата къща с чума. След това спасихме нашия приятел Петри. И сега е време да продължим нашия инвестигейшн. Затова нека продължим насам. Ей, ти къде бягаш, бе? Ти къде бягаш, бе? Ти къде бягаш, бе? Я, яш малко чума. Штоинк! Видяхте ли как се припука резко? Добре, да нека продължим напред и предполагам трябва да отидем в някоя друга къща, където да направим абсолютно същите неща. По този начин би трябвало да продължим нашия инвестигейшн. Също така, забравяй да кажа, играта получи малък апдейт. Казвам малък, защото нямаме кой знае колко. Тук имаме още един график сетинг, който се казва Ultra и като цяло не забелязвам кой знае каква разлика. И освен това имаме някакъв нов камера стайл, който е буквално така chase камера, т.е. не и chase камера, т.е. не може да се въртим сега както правим в момента, ами камерата е буквално постоянно зад нас. Но това са всичките неща, които забелязвам към момента, може би има някакви нови неща в различните къщи, не знам, не съм разглеждал все още, но нека се опитаме да дойдем ето тук. И да видим какво ще стане с онзи ключ, който е отзад. О, вече имаме достъп до останалите къщи. Яш бой! Това е моята къща сега. Скамаза инвазира къщите в квартала. Добре, те нека видим какви са ни обектите в... Той ме го приплеснах. А не, не съм все още. Яш бой! Окей, вече го приплеснахме. Та, нека чупим ето тази, че ние тук имаме обективи. Та... Какво е то? Ей! Каква е тая батка, откъде си се... О-о, не, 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 стана мишка в чик медже. Не, бързо. Трябва да се приберем. Та тук има и капани. Хе, добре. Та, нека издадем тези царевички и така. Штоинг, това нещо е така. Штрак. Кой подявал се оставя гофрецата до дивана? Не знае, но... Това с какво възглавници, които ние може да местим? А моля да ги накарам те да се хванат на собствения си капан, тъй като тук е малко така опасно. Абе, не съм плах, който обича да стои край капан, е така да ви кажа. И... Ей, мама дразни тая батка. Знаете ли, ако нека да го припукаме. Няма! Get big! Какво му пишеш на тенската get big or die trying, нещо такава. Тежка батка. Добре. О, не, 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 без мене те идват. О, но, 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 бързо, бързо под маста. Това не ми харесва изобщо. Окей. Моля ви, не ме откривайте. Аз съм просто плъх нещо повече, който така не искал да тероризира една къща, може би. Но не заслужавам това. Май се махнаха всички. Добре, да премалко се опитка да ме отравят. Но не за дълго. Сега ще се измъкне от ето тук. Штоинк. И мисля, че е време да продължим нагоре. Напред ти нагоре. Добре. Тук има някакви чаши. Е, те се бият. Няма се бийте само моите момчета. Аз тук ще труша предмети, но вие няма да се биете. Штоинк. Е така. Една чаша по-малко. Харесва ли? Това да ви е за урок. Повече да не викате химаните песменове. Я! Малко трол за теб. Сега ще имаш, знаете ли какво ще има? Не! Има ли начин, по който ние можем да махаме капаните всъщност? Защото може да вдигаме някакви предмети, които са три пъти по-големи от нас самите.
Ще е яко, ако може да махаме и самите щонговици. То в момента трябва да намерим общо 10 храни, 5 от които трябва да отровим. Затова нека да се шмугнем и така жлюп. И... О, не, това беше задънена улица. Това не ми хареса. Добре, траска, че предполагам горе на стълбите или да дойдем в кухнята. Нека да се пробваме да дойдем насам. Ти няма да гледаш, това не е за теб. Штойнг! Падай долу, да, точно така. Припадай! Сега. Щупихме яко чини. Добре, нека капнем тези яйца. Тук има морковици. Нека ги жлюпнем и така. Жлюп! И... О, не, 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 увих се на смотания капан. Какви са тези батки? Какво става тук? Не! Не, това не ми харесва, това не ми харесва, това не ми харесва, това не ми харесва. Идам си така под моята масичка. Но откъде взеха тези батки, смисъл? Те сериозно ли имат такива охрани в къщата? Тежки охрани, майка. Но все пак, ние претършваме почти цялата къща, останаха ни само няколко неща. Тук видях, че имаше една единия, затова нека да я жлюпнем и така. О, не, това е капан! Не, това е капан! Защо се убих тях сега? Яш бой! Добре, сега моля се жлюпна динята. Е, така се жлюпва диня. Добре, ето, нека дойдем в тази крайната стачка, за да видим какво става тук. О, за тук ни трябва ключ, точно така. Окей, надолу, бързо, в задния двор. Нека ръчнем задния двор. Отвориме тази врата и къде се намира ключа? Ха, ето го. Гибеда ключ. Пиши го какъв е злобен. Ей, Майк Тайсън на кросаните. Само няма да ме плашиш така, брат. Добре, трябва да влезем вътре по възможно най-бързия начин в момента, защото иначе ще стане щойн. Усещам го. Добре. О, не! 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 О, успяхме да отключим тази стая. Това е моята стая, това е моят блок. Няма да идвате ето тук. Добре, нека се скрием под леглото. О, не! Уау, това беше на косъм. Това наистина беше на косъм. Добре, аз съм фъгава, просто не. Окей, те се разкараха. Та, сега е време да... Това какво е? Добре, нека... нека предположим, че това са броколи. Та, трябва да поизнем общо 5 храни. Тук виждам 2 банана. Имаше броколи, ето там. Та, нека поизнем тези бананчета, тук да стане щойнг. Това какво е? Не знам, предполагаме някакъв сириал, но... Къде трябва да намерим останалите щойнговици? Трябва ли още една храна, която трябва да поизнем? Проверихме ли в ваната, тук има ли нещо? Има ли нещо за мен? Nope, тук няма нищо. Добре, предполагаме трябва да дойдем в кухнята в такъв случай. Затова нека да ръшнем кухнята. Rush, be my friend, давай. Ага, ето е динята. Ето тук ще така жлюп. И... Какво трябва да саботираме някакви машини? Добре. Първата ми жертва ще е косачката и ето този черен човек е тук. Така жлюп. Куче, не! Припадай, гадно псе, долно. Добре, нека видим дали ще може да направим нещо на самата кола. О, не, това са бестменовите. Добре, смисъл, тая къща е прекалено пренаселена. Вижте колко хора тичат около мен. Аз съм просто поех под кола. Какво толкова? Просто трябва да... Саботираме тези машините. Това е генератор, окей. Нека саботираме генератора. Е така, жлюп. Вече генератора ви е щонгнат сега и е това нещо тук също ще бъде щонгнат. Е така, резко положение. Добре, ето трябва да се евакуираме. Не, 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 не е днес, не е днес, не е днес. Бързо, бързо, бързо под колата, бързо, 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 бързо. Бяхме на косъм. Вау. Окей. Мисля, се махнаха. Та, останах само гадните батки, затова нека да ги препукаме така. Бой за теб! И трябва да вземем разните щойнговици от казана, който се пада, мисля, че ето там. А да, виждаме къде е казана. Та, трябва да отидем до него, да си вземем отново чумата и да разпространим из тази къща. Това мисля, че трябва да го направим в абсолютно всяка къща. Та, ще видим дали това е така. Целта ще дойдем ето тук. Штойнг! И... Само онзи казан ли е? А не, и това не е базата. Тук предполагам... Не, все още не може да си апгрейдваме неща. Мисля, че когато разпространим тази чума, тогава ще може да си апгрейдваме неща. Затова нека да дойдем тук. Жлюп. По най-бързия начин. Никой нищо не е видял. Ти припадаш? И... Не, не, върху мене. Ще ще ме смаеш. Гадна, огромна, шибана батка. Добре, нека ще имаме тези неща и да влезем вътре в къщата. Което... Не, защо не... Не!
Не, това не ми харесва, това не ми харесва, това не ми харесва, това не ми харесва. Бързо под колата, бързо под колата, бързо под колата. Имаме общо 11 точки, които трябва да заразим, окей. Сега ще го направя след малко. It's time! Добре, нека се шмугнем от тези тук и така жлюп. И да дойдем директно във вашия хол, който ще бъде заразен, е така. Отплъх със силно положение. Добре, тук имам само една точка върху масата. Това ли е всичко, което имаме да заразяваме в хола? Явно е това. Окей, нека се качим нагоре в такъв случай. О, не, тук има супер много неща, които трябва да щойнем. Добре, тук има една точка. Тук върху котлона има една. Няма да идваш само сам, брат. Ще бъдеш резко припукан. Е така, със силно положение. Смутани капани. Добре, този епизод. Колко пъти се лових на чивани капани? Не, това не ми харесва. Бой за теб. Припуквание. Трябва да бягаме. Трябва да бягаме. Всъщност не, нямаме време за губене. Трябва да заразим абсолютно всичко тук. Затова, нека направим и така. Штоинг. Давай нагоре по стълбите. Бързо. Тук имаме разни неща. Трябва да заразим туалетната, сериозно, окей. Това заразихме с тази точка, тук в ваната има още една. И ни остават само две, кои трябва да заразим за 28 секунди. Давай, ти можеш, плъх, ти можеш. Имаме едно, ето тук горе на стола. Добре, успяваме да заразим ето това и мисля, че леглото е последната стъпка. Това защо бягаше през шкафовете? Омага! Това бяга през шкафовете и разхвърля абсолютно всичко. Бой за теб! Яш бой! Готови ли сте за спасителна мисия, Петри? Сега като се речаржахме, абсолютно всичко ще влезем в тази къща и... ще бъдем тежко заловени. Всъщност, поне това да не става. Сега трябва да спасим Петри, който не знае къде се намира. Първо трябва да намерим Петри и после да спасим Петри, окей? Така работят нещата, едно по едно. За цъксите, не, тук няма Петри. Петри, приятел, къде се скрил? Не, днес, моля те, да те спася. Да, окей, щом го няма тук, нека видим дали не се намира в кухнята така случайно. Ето тук, може би в хладилника. Ей, ако сте сложили Петри в хладилника, не знам. Просто ще има зверско припухване, така. Няма да идваш насам, припадай там. Припадай с силно положение. Може би, аха, ето го Петри! Петри, защо се намираш зад плота, приятели? В смисъл, това не е много най-смясто за криене, но нека да го вземе така на наш гръб. И сега... трябва да те спасим, приятели. Не! Два плъха се хванаха в един штойнг. Това никога не може да бъде хубаво. Не. Назад, бързо. Тихо. Сега ще се оправим спокойно, всичко ще бъде наресен. Много ще закарам до твоя дом. Този невероятен контери, който се намира ето там. Добре, нека изчакаме с тези още хора да се приберат. Да припукаме с тази. И отиваме директно към контерията, братко, скамазен плъх. Та, нека се опитаме да спринтираме до там, защото иначе ще се случат много лоши неща. Не сте ме видели. Аз съм само плъх, който се прокрадва от тези тук. Така, жлюп. Штоинг. Ето ни тук. Нека влезем в контейнера. И да оставим Петри. Да, Петри вече си жив. А не, всъщност това е малкият Петри. Вижте колко по-малък плъх е. Добре, да, в момента имаме още 10 точки, които... нека видим кое може да апгрейднем този път. Може да си апгрейднем спиднята. Това колко ще струва да апгрейднем джъмпа? Всъщност не може да апгрейднем джъмпа. Кое друго може да апгрейднем? Да, ще си апгрейднем стамината, защото ще може да бягаме най-де по-бързо. Ти може да правим тигри-гри през цялата къща и ще има жлюп. Стана штоинг. Вече сме завзели 22% от това малко предградие. Но следващия път ще продължим с нашата инвазия. Но дами и господа, ако този клип ви е харесал, припукайте лайк бутона с силно положение и така. Да църка. Припуквайте го, да църка. И с вас ще си на следващия път за още скамази. Чао.